Какво представлява тестът на Апгар? Веднага след раждането детето ще бъде прегледано от лекар или акушерка и ще му бъде направен тестът на Апгар. Този тест представлява клинична преценка на здравното състояние на новороденото на първата и на петата минута след раждането. Тестът на Апгар обръща внимание на външния вид, сърдечната дейност, дишането, реакция на стимулация, мускулната активност на детето. Ако резултатът от теста е 10, това е прекрасно. Най-общо резултат над 7 е нормален за новородено. Ако бебето получи резултат по-нисък от 5, това обикновено означава, че има нужда от реанимационни мероприятия. Тестът на Апгар приключва много бързо, може дори да не забележите, че акушерката го провежда.